Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Ето основните теми до 20 часа от българските. Най-интересни са няколко сюжетни линии. Първо, дали е истинско напрежението в коалицията между Валери Симеонов и Бойко Борисов по повод така неустоимо исканата от националиста промяна в концесията на свързаната с Цеко Минев офшорна фирма Юлен за ски зоната над Банско. Това става успоредно с нарастването на напрежението с президента Радев, който по повод на мораториума над лекарствата заяви, че управляващите са загубили човешки опит. Интересното е, че Борисов веднага от Брюксел заяви, че може да преразгледа решението, но Радев настъпва и по две други линии. Казва, че ще наложи вето на антикорупционния закон и че свиква консултативния съвет за национална сигурност заради хаоса с превъоръжаването. Тема, която, ако си спомнете, преди два дни в това студио повдигна военния експерт Валери Рачев и обясни за така наречените олимпийски кръгове на взаимно управление на армията, които, когато не съществуват, е хаос. Другата интересна тема е какво ще стане на второто изслушване на Бойко Рашков пред парламента. То беше поискано от главния прокурор Цацаров. И не на последно място е сюжетната линия защо едва сега МВР министърът призна, че ще анализира турския сигнал до Интерпол за контрабанда на Булгартабак, фирмата свързана с ДПС депутата Делян Пеевски. Освен това, Бойко Борисов каза, че БСП и ДПС искат да свалят правителството, но че този път ГЕРБ ще се съпротивлява много. Какво означава, господин Димитров, това, че в Брюксел Бойко Борисов директно се обърна към Доган да не сваля правителството? Ами, още един път потвърждение, че в бекстейджа на политиката могат да се водят всякакви персонални разговори. Този път даже малко извън бекстейдж. Мой гост е политологът Димитър Димитров, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Като говорим за Брюксел, знаете, че държавните лидери на Европейския съвет снощи аплодираха речта на Тереза Мей и казаха да, но на продължаването на втория етап от преговорите Брекзит, очаквайки подробни предложения от Лондон. Същевременно остава напрежението между европейските държави за начина, по който трябва да бъде решен въпроса с разселването в Европа на бежанците. Обаче всички бяха единни за продължаването на санкциите срещу Русия заради окупацията на Крим и поддържането на напрежението в украинската област Донбас. За всичко това говорихме в Денят 13 с Даниел Стефанов от Европейския съвет за външна политика. Той апропо каза, че лесно е, докато санкциите остават. Въпросът е какво ще бъде решено, ако бъдат вдигнати. Впрочем, снощи Путин и Тръмп са обсъдили по телефона напрежението с Северна Корея, а часове преди това е имало опасно напрежение с руски и американски военни самолети над Сирия. Въпреки взаимните комплименти на двамата президенти, въвеждането на разширените американски санкции срещу Русия, които ще отрежат съвсем достъпа до кредитния пазар. Тези санкции могат да бъдат шоковото събитие през 2018 година и това да доведе до срив на рублата, както предвижда един анализ на Банка в Америка, Мерил Линч. Впрочем, Путин има необходимост от замразения конфликт с Украина и това беше ясно показано вчера по време на неговата пресконференция. Руският президент каза: Майдан ли искате? В отговор на въпроса на Ксения Собчак защо Кремъл не допуска до изборите Алексей Навални, руският президент, забележете, дори не смее да произнесе името на най-сериозния опозиционен кандидат, защото Навални с разкритията на своя фонд удря Кремъл в най-уязвимото му място – корупцията. Например, днес бившият икономически министър Улюкаев беше осъден на 8 години, как да го кажем, гулаг или не, всъщност затвор за подкуп в особено голям размер. И така, господин Станчев, какво ще стане с руската икономика през 18-та година предвид тези санкции? Трудно да се предвиди. Вероятно ще има намаляване на инвестициите, но това не означава, че предвидения растеж, консенсус е някъде за 3-3,5% до година, вероятно 3,3%. Няма да бъде постигнат, защото това е предизборна година и ще има харчене. И ще има реформи в областта на икономиката, по-скоро приближавайки руската икономика към една либерална икономика. Това е за 3 месеца? Реформи, да, за 3 месеца до март? Не, това ще бъде програмата. След... Това ще бъде програмата.
Така, изпълнението на програмите е друг въпрос. Иначе ще има харчене, което ще компенсира до някъде евентуално действие на санкции. Мой гост е икономист Красен Станчев, председател на управителния съвет на Института за пазарна икономика. Ако има някой, впрочем, като говорим за Русия, някой в Европа, който да е непоплатим в безкомпромисната си позиция спрямо санкциите срещу Русия, това, разбира се, е Меркел. След като приключи Европейския съвет, канцлерката се завръща в Берлин, където я чакат трудните разговори с социал-демократите на Шулц. Най-вероятно Германия няма да има правителство до пролет, но това е гаранция пък за стабилността на бъдещото управление. Стабилността е особено важна за промените в еврозоната, които ще почакат малко, както стана ясно в Брюксел, след срещата между френския президент Макрон и канцлерката Меркел. За поуките от преговорите в Германия, днес в денят в 13, говорих с Емил Георгиев, ще го чуете отново в тази емисия. Две думи сега за времето. Време е Диел Спорт. През нощта ще има разкъсана облачност, минималните температури 3-8 градуса. Утре облачността ще се вплътни, просто ще се увеличи. След обяд от запад ще започнат валежи от дъжд, които през нощта срещу неделя ще обхванат и източна България. Максималните температури между 12 и 17 градуса. Над планините ще има значителна облачност. Около обяд от запад ще завали дъжд, над 2000 метра сняг. А в Родопите това е много интересно. Има условия и за грамотевици. Ще духа силен по билата до бурен югозападен вятър. Максималната температура за това на височина 1200 метра ще бъде, забележете, около 10 градуса. На 2000 метра около 4 градуса. Време е Диел Спорт. Ето онлайн информацията за състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта airsofia.info. Недоволството, впрочем, виждате ли, картата почти отива към лило. Само е зелено в полите на Витоша и то не е съвсем. Недоволството от мръсния въздух нараства в София и район Оборище ще протестира на 19-ти заедно с Красна поляна, Западен парк и Овча купел, защото освен проблема с битовото отопление и старите коли без катализатори, явно е, че замърсяването идва и от това, че улиците не се мият освен веднъж в годината. Нерешения проблем с паркирането в остатъците от градинките сваля огромно количество кал по улиците, което, разбира се, увеличава директно запрашаването и ето това се вижда на картата.